Събуждай се, Кръстев! Цяла нощ ли прекара в управлението? Цяла нощ. И в края на краищата откри ли нещо? Открих нещо. Оказа се, че дясната ръка на Соколов е бил бивш работник на Токарев. Познаваме го този Токарев? Кой е Токарев? Онзи бизнесмен. Иван Токарев? Същия. Но по-интересното е, че този Токарев е бил бивш партньор на Соколов, но поради някакви конфликти, съдилища се разделили. Възможно ли е този Токарев да отмъсти на Соколов чрез дясното му ръка? Соколов нищо не ми казвал за този Токарев и за какъвто да е контакт между двамата. А може да ни изложим? Напълно е възможно. Колега, предлагам да посетим добрия господин Соколов и да видим какво може да ни каже по въпроса. Айде да действаме. Господин Соколов, предполагам не знаехте, че вашия заместник, господин Петров, е работил за Иван Токарев. Име, което съм сигурен, че ви е много добре познато. И доколкото разбрахме ние, сте имали доста сериозен конфликт в миналото. Но за този конфликт вие нищо не ни казахте. Конфликт, при който и двете фирми са стигнали до съд. Нещо, което, разбира се, на нас не беше казано, докато не го открихме в документите. Така че, господин Соколов, изискам от вас пълно съдействие. Пълно! Нищо няма да ви кажа! Чуй ме, куче си! Не можеш да ми кажеш! Как смееш да ме докосваш? Излези тази излета тук! Лъка! Излези я! Дяволите да го вземат, Соколов! Дяволите да го вземат! Проклет лъжец! Всичко отиде по дяволите, колега. Всичко отиде по дяволите. Нищо не може да разкрием вече. Слушам. Кой е? Чакай малко. Как така анонимно? Добре, прихвърляме. Старши следовател Михов слуша. За Соколов? Каква информация имате за Соколов? И кой се обажда? Добре. Кажете ми за какво става дума. Сделка? Дяволите. Добре. На север от града. В изоставените складови помещения. Добре. Благодаря ви, господине. И приятен ден. Кръстев! Имаме следа. Анонимно обаждане, не знам откъде, не можаха да го проследят. От градски телефона. Ако не друго, казаха ми следното. Соколов и няколко от неговите хора отиват на оръжейна сделка. С Токарев. Същия Иван Токарев, за който говорихме. Намерихме му документите. Да се подготвим. При мен всичко е готово. Къде е Кирил? Не знам, не е мой човек. Не съм аз този, който отговаря за него. Ще се спана с него по-късно. Къде ще се срещи? Склад на север от града. Пригответе си!
like witches at black masses, evil minds that plot destruction, sorcerer of death's construction. In the fields of bodies burning, as the war machine keeps turning, death and hatred to mankind, poisoning their brainwashed minds. Oh Lord, yeah. Стой! Politicians hide themselves away. They only started the war. Централа, тук е 05. След весена престрелка. Без посещение. Господин Драгунов, доведохме ви тук да ви зададем няколко въпроса. Първият ми въпрос ще бъде: колко години работихте за Соколов? Преди господин Соколов да прави грешката да ме предаде, работих за него 5 години. Колкото му стигаха парите да ме плаща. Добре. И можете ли да ни кажете какво правихте на тази сделка? Въоръжение при това. Предполагам сте някакъв наемник. Кажете ни какъв работите при Михаил Соколов. Пред него работя като наемник, точно наемник. И най-вече като дясна ръка, като негов. Бивша дясна ръка. Бивша. Добре, значи предполагам имате достъп до тайните му? Предполагате само. Нямам. Много жалко. На колко сделки сте били? Много сделки, толкова сделки, че да му писне от мен. Добре. Можете ли да ни кажете за някакви слабости, които има Соколов? Потенциални бъдещи мишени, нещо такова. За мишени не мога да ви кажа, но той е човек, който обича парите. Човек, който залага сам на тях. И мисля, че ако не е човек, ще му бъде верен до живота. Разчита на инвестициите, добре. А тези въпроси, които ми задавате, имат някаква полза за мен? Имат много голяма полза за вас, господин Драгунов. Поради липса на доказателства, ще ви освободим. Нямаме причина да ви задържаме повече. Минаха 24 часа, откакто бяхте заловен, така че в замяна на информацията, която ни дадахте, сте свободни да се вървите. Протекции не можем да ви предложим, така че друго предполагам ще знаете как да се оправите. Господа, пожелавам ви приятна вечер и да се надявам да не се срещаме в такива обстоятелства. Надявам се. Все пак, ако се сетите нещо, може да ни съобщите. Не се притеснявайте да дойдете в управлението. И гарантирате всякаква безопасност? Се свържете с нас по някои от тези номера. Както попитах, гарантирате всякаква безопасност? В рамките на управлението, да. Но за нея. Изграда не можем. Нямаме нужните хора, нямаме инвестирането. Това е, съжалявам. Ако не е друго, поне сте свободен. Може да вървите. Довиждане.